Казват, че никой не минава от тук просто ей така. Казват, че за да дойдеш, трябва да имаш причина. А всъщност причини има много. Позволете ми да ви разкажа. Това, което не можеш да не забележиш. Огромната река връзка със света. Реката, която изпълва и миналото, и бъдещето. Реката с най-красивите залези. Реката с рибарите в нея, с лодките, с пловците и мераклите да покажат кой е по-смел и по-добър. Реката, която е граница и знаем, тук е от дома. Трябва да я видиш, трябва да постоиш на брега или да се повозиш с лодка в нея, да хапнеш една прясна рибна чорба или някой друг местен деликатес. Тутъркан е тук от векове и ще остане за векове. Ходим по стъпките на римляните, припомняме си някогашното величествено каменно строителство, надграждаме го и добавяме към гордостта. Но не само. Борим се за това наследство, за този дом, борим се като лъвове и в учебниците по история винаги ще пише за нас. Героизмът ни е в кръвта, а гордостта от него днес почитаме по най-достойния начин. И не само знаем как да пазим историята си, но знаем как да посрещаме приятели и гости. Знаем как да се веселим. Знаем как да възпитаваме добрия вкус към живота. Знаем, че да разбираш и търсиш красивото в музиката и изкуството е шансът на всеки човек да намира красивото в живота. И затова всяка година ние празнуваме точно тази красота. Но знаете ли коя е най-важната причина? Прекрасните хора. Честит празник, тутраканци! Този ден е за вас.